игрище. Близо бе Вайзик до директна точка, все пак фрибол в полето на Левски. Тази атака на Лазар Бучков излиза в аут. Първ ход притежава Латунов. Перфектен Дамян Колев. Висока топка за Байрев. Отсъждането е за още една атака, фаут на Гордан Люцканов. 26 на 24 за Берое. Ангел Витеков се защита. Не са прецизни обаче домакините. Тодор Скрилов не чака втора покана. Още един аут на Тодор Скрилов. Слага точка на спора. Ще гледаме поне 4 гейма в Петър Каракашев. Перфектно позициониран. Както и Дамян Колев след това. Точката е за Берое. След това обаче греши своя сервис. 25 на 17. Перфектен Петю Иванов. Пламен Шекерджиев. 15 на 18. Ангел Витеков без грешка. Сякаш го урочасах. Ето е първата гейм за Левски. 25 на 23. Спасен сервис. Какво ще избере? Стоил Палев. Юлиан Вайзик. Мощна атака. Край на двобоя. Левски стига до успеха с 3 на 2 гейма. 15 на 8. Кой ще бъде избран за MVP? Това е Тодор Скримов.